Преди дни световната общност отбеляза Деня на първата помощ. В България това отново ни напомни за недостига на лекари, за бавно пристигащите линейки понякога и за оплакванията на пациенти, че чакат твърде дълго пред спешното в някоя болница. По темата мои събеседници тази вечер са доктор Теодор Цанков и Андриан Георгиев. Започваме разговора с доктор Цанков, с когото се надяваме, че се чувам и се виждаме добре. Здравейте! Здравейте, чувствам прекрасно. Сега, аз знам какво вие, лекарите, ще кажете за реакцията на спешната помощ в България, обаче ако трябва да видим нещата през очите на пациентите, които казват стоим с часове пред спешното, чакаме с часове линейка, как обясняваме това? Всъщност в България системата е такава, че не чакат пациентите твърде дълго за спешна помощ. Имам предвид, когато стигнат вече в спешното отделение, те биват доста бързо приемани. Въпреки дори цветовото кодиране, те се налага да чакат повече, когато повикат линейка, защото просто екипите са много малко и няма как да се смогне. Аз обаче съм виждал десетки случаи на чакащи пред спешни отделения, които разказват, че с часове стоят по пейките и никой не им обръща внимание. Сигурен съм, че това най-вероятно е в големите болници, в големите градове, като съгласете се, че когато вътре се обработват пациенти, които са живото застрашени, ухапване от кърлиш или куче, което няма масивно кървене, може да изчака, ако се наложи и часове. Тоест, трябва ли по някакъв начин да бъде променена системата така, че пациентите да се чувстват, не знам дали думата е удовлетворени, но да си тръгнат от болницата с навременно оказана медицинска помощ, а не с усещането, че са стояли с часове там и после и вие, и аз, и всички, които сме виждали такива случаи, да ставаме свидетели на ругатни и неприятни ситуации? Всъщност, пак казвам, такива случаи са изключително неживото застрашаващи. Когато един пациент е вдигнал кръвното, той трябва да почака. Било то нормално, имайки някакъв, за съжаление, риск за неговото здраве, защото нашата система, въпреки че е изключително социална такава, като здравна система и достъп до спешната помощ. Знаете, всеки един момент, ако отидете и ако имате паника атака, нормално е да ви оставят да изчакате отвън, защото ако има 2 инфаркта в спешното, то трябва да се погрижат по-качествено колегите с по-голям човешки ресурс за инфарктите, отколкото за другите неспешни състояния. Не мисля, че има начин друг, който да може да бъде имплементиран. То в световен мащаб не е имплементиран. В Щатите и в Великобритания, знаете, там пациентите чакат с 12-13 часа за оказване на спешна помощ. Тук в България не сме чак до такава степен. Въпрос на обезпечаване с хора, т.е. липса на достатъчно медицински персонал ли е в основата на всичко това? Или по-скоро въпрос на правилно финансиране, разпределяне на средства в спешната помощ? Като казвам спешната помощ, хващам от линейката до спешното отделение. Спешните отделения са изключително зле финансирани. Първо, това е голям проблем наистина. Нямам впечатление спешната помощ, визирайки линейките, да е много добре финансирана. Точно това казвам и аз. Спешна помощ и спешните отделения са изключително недофинансирани. Разбира се, липсата на човешки ресурс също е много голям фактор. Самият факт, че спешните отделения са малки като площ, и не са измислени за да поемат такъв капацитет, защото, знаете, между 1998 и 1992 година станаха големи промени. Изцяло изчезна неотложната спешна помощ, която обираше големия буфер от пациенти. Тоест, самата спешна структура и самата болнична система не може да успее да поеме толкова голям капацитет на пациенти, вливайки се в спешните отделения. Сега да, вие говорите за големите градове, където наистина в голяма степен достъпността е решена. Какво е обаче спасението за хората в малките населени места, където не само няма денонощно отделение, за да дойде линейка минава десетки километри? За съжаление, в тези места, в които няма амбулатории на спешна помощ или спешни отделения, пациентите трябва да се налага да чакат наистина с часове, за да стигне линейка до тях.
личните лекари, те отдавна са капитулирали от ангажимента към пациентите, които са в далечните населени места и не им е компетентността да оказват спешна медицинска помощ. И държавата наистина в това отношение е изключително назад. Сега, аз знам, че вие ще кажете и нещо в посока на това, че част от хората, които се обаждат на 112 и искат спешна медицинска помощ, често и не често, но се случва да се злоупотребява и за ситуации, които не изискват никаква спешност, се изпраща линейка. Има ли начин това да бъде сведено до по-малък брой случаи, за да може екипите на спешна помощ да реагират наистина на сигнали на хора, които реално имат нужда от тях? Със сигурност има такъв вариант. Кодирането по цветова гама и добрият триаж още в работа на 112. Заедно с законопроектни промени в Закона за здравеопазване, така че да може хора, които искат спешна помощ и самият спешен адрес се оказа, че не е спешен, е извикан линейката е извикана погрешно или по някакъв начин е била заблудена 112, те трябва да бъдат наказвани, защото в противен случай умират хора и се забавят екипите и се влиза в един такъв омагьосан кръг спираловиден, от който проблем не може да излезе. Да, старите проблеми, които продължават да стоят на масата. Благодарим и много за участието. Доктор Теодор Цанков с коментар за познатите отдавна и може би в голяма степен нерешени проблеми на спешната помощ. А сега ще говорим и за обучението по първа помощ, което напоследък струваме се, че става все по-популярно по някакъв начин. Така ли е, господин Георгиев? Защото виждам все повече хора, които проявяват интерес към тези курсове. Какви са вашите наблюдения? Имат ли все повече хора правилни познания по оказване на първа помощ? Да, точно това са и нашите наблюдения, че все повече и повече хора проявяват интерес към курсовете по първа помощ. И още по-добрата новина е, че всъщност има хора, които повтарят през няколко години курсовете си по първа помощ, защото всеки един от нас знае, че на обикновения човек не му се налага това нещо да го прави всеки ден и от перспективата на времето тези неща се забравят като знания и умения, т.е. те трябва да бъдат периодично опреснявани. Което означава, че това трябва да остане само на пожелателен принцип, или би могло по някакъв начин това обучение да има елемент на препоръчителност, задължителност? За съжаление, аз върху това нещо съм разписвал и 1/3 от дисертацията си. Всъщност, единственото задължително място, на което човек трябва да премине курс по първа помощ, това е закона за движение по пътищата, трябва да се премине през Българския червен кръст, да се изкара такъв курс. Но има и следния парадокс, ако човек избере просто да не бъде шофьор, никой не го задължава той да е шофьор, той не преминава никакъв курс по първа помощ. Включително вече, когато става въпрос за работното място, няма конкретно регламентиран какъв трябва да е размаха, с какъв магнитуд да са тези обучения, какъв конспект от знания той трябва да покрива, с каква продължителност трябва да са. И ето това, което и вие казвате, предполагам водите към тази идея по някакъв начин на национално ниво, всъщност това да бъде регламентирано чрез закон. По колко пъти, кога човек трябва да минава и така. Може би още в училище трябва да се започне с тези начални познания. Темата в училище я има. Тя се споменава горе-долу на 3 места. В часа на класа, в часовете по биология и вече специализираните гимназии, където учат здравословни и безопасни условия. Въпросът е дали това не е проформа. Вече и това мога да кажа, че всъщност ние сме имали и в фондацията, и в училището по първа помощ, с които работим, сме имали проекти с учители. Те самите споделят, че не се чувстват уверени да преподадат тези знания, камо ли пък и те да са актуални. Възможно ли, аз си мислех и нещо друго, възможно ли е от незнанието си, но през желанието си да помогне, всъщност да се стигне до по-лош резултат, когато човек е в беда? Тук, както винаги казваме, монетата винаги има 2 страни. Възможно е да се допусне тая хипотеза, но още по-възможно е, че при живото застрашаващите наранявани състояния, когато на някой му е спряло сърцето, то няма на къде после да стане. Какво е следващата стъпка от това човек да не диша? Ясно е коя е. Именно преди тази причина в някои страни в Европа приемат така наречения закон за добрия самарянин, който пази хората от съдебно преследване. И това са хора, които са оказали добронамерено първа помощ, от добри намерения. След това, ако се влоши ситуацията. Може би, поне в България все още нямаме такова законодателство, което
притеснява хората и това е доста сериозен проблем. Много от хората се притесняват да окажат първа помощ, за да не бъдат подведени под отговорност. И е напълно разбираемо, да. Да, ама то пък е парадоксално от друга страна, което вие казвате, но тези държави, които давате за пример, вероятно те много отдавна сте регулирали не само това, за което казвате, но и поставянето на тези дефибрилатори, за които в България говорим от години, на публични места, къде да ги има. Сега виждам все по-често, има някаква светлина в тунела, тук-там виждам тези машинки. Има светлина в тунела, да. Ето, онзи ден, например, поставиха 6-ти дефибрилатор в мрежата на Софийското метро, на метростанция Сердика 2. За мен лично, по-притеснителното е, че това някакси не идва от държавата толкова много като инициатива, защото въпросният дефибрилатор беше закупен, в кавички осиновен, както ние го наричаме, от фирма, от компания. Въпросът е, че ние знаем, че на Запад практиката за така наречените програми за автоматична дефибрилация всъщност е отговорност на общината и общинските структури. Да, то нямаше ли един такъв проект, който всъщност имаше амбицията да постави на доста места, поне в София, такива машинки? Друг е въпросът, че това трябва да е в цяла България, нали? Не само в София. Да. Но нямаше ли един такъв проект, който тръгна с голяма заявка, пък не видяхме някакъв? Имаше и все още, вие сам казахте и с предишния си гост, че малко или много политическата обстановка е динамична и може би се изчаква да очуми това напрежение и вече да се работи по-активно и по-активно. Като ще ви върна в началото на разговора, че ми стана интересно. Като казвате за възможността този тип обучения по някакъв начин да бъдат регламентирани или разпръснати с елемент на задължителност във времето. Има ли примери от други страни, в които виждате, че това работи, населението е подготвено и това дава резултат, по-малко смъртни случаи, повече спасени животи, статистика, която да казвам и да, ето, в тази държава толкова обучени хора, толкова спасени животи? Да. Според статистиката в Европа, трите топ водещи страни по обучение за първа помощ на населението, съответно това са Германия, Австрия и Норвегия. Над 80% обучено население. Какво значи обучено население? Ето това е проблема. Това е проблема. Какво значи обучено население? Защото те на книга може да са обучени. Въпросът е колко процента от тези хора са готови да окажат първа помощ в ситуация, когато се наложи. Това не е въпрос на някаква психологическа бариера, която То е психологическа бариера и много хора ме питат ти, знаеш ли механизъм, по който тази бариера се прескача? И аз казвам, от 27 години се занимавам с първа помощ. Единственият модел, който аз съм видял, е постоянно обучение. Всяка година. Защото колкото повече човек се обучава в контролирана среда, толкова по-лесно реагира и освен, че реагира, той е и способен да възпроизведе въпросите мерки за оказване на първа помощ, когато се наложи. Какво ми казвате сега? Че всяка година трябва да има упражнителни курсове за всички? Точно това казвам и това не е мое хрумване. Това е препоръка на европейските световни организации, като Европейския съвет по ресусцитация, които се занимават в тая насока. Включително и на Международната федерация на Червения кръст и Червения полумесец, благодарение на който честваме Световния ден на първата помощ всяка втора събота на септември. Добре, обаче това реално погледнато, как си го представяте да се случи в България? Аз си го представям последния начин. Една от хипотезите, които може да се изгради, отиваш да си подновиш шофьорската книжка, задължително минаваш на ново курс по първа помощ. Хубаво, ма казвате, никой не е задължен да е шофьор. Точно това казвам, че идеята е да се вкарат законови разпоредби, в които това нещо да се регламентира и това нещо да бъде задължително. Тоест нещо като какво почваш нова работа, трябва да имаш изкаран преди. Да, както си вадиш медицинско за всяка една работа, на която отиваш нова, така трябва да би могло така да се подновяват и курсовете по първа помощ. Разбира се, трябва да се канализира цялото това нещо през определен период от време защото при нас не съм си сменил работата от 17 години. Това означава ли, че аз 17 години трябва да остана без курс по първа помощ и ако някой припадне пред мен в градското метро и завършат недобре нещата, така в кавички, после да си блъскам главата в стената, защо не съм помогнал, а съм можел да помогна. Да, значи въпрос на регламентация по-скоро, но това го виждате като някаква наредба или като закон или като какво може да се случи? И като двете може да е. Въпросът е да е регламентирано. Според мен най-лесното място би било с шофьорските курсове. Обновяваш си шофьорската книжка, отново минаваш през курс по първа помощ. Да, това е само за част от хората. Вероятно трябва да се намери механизъм и за останалите. Не е лоша идея да видим дали някой ще я препознае. Благодаря ви много за участието. Това е финала на предаването днес. Пожелавам ви спокойна вечер. Сега вижте прогнозата за времето и централните новини.